Здравейте, приятели! От много време си мълча, но мисля, че е крайно време да говорим за истинските неща и не трябва да се премълчават. Защо правя това видео? За да споделя с вас това, което вас ви боли и мен също. Не знам защо, но наистина трябва да кажем на управляващите, че така повече не може да продължава. Между другото, искам да кажа защо сме в това положение. Защо? Защото от толкова години гласуваме за едни и същи хора по един и същи начин. Защо не променим нещата? Защо не кажем, така не може повече? Дайте нещо да променим. Бойко Борисов каза, дайте да минем на гръцката система. Не съм за Бойко Борисов на 100%. Не съм против него, защото той направи много за тази държава. Открадна, но и направи. Докато другите крадяха без да правят нищо. Трябва да помислим върху тия неща. И другото е, защо не минем на тази скапана гръцка система? Значи, как може гърците да са по-добре от нас? Не може ли, както те правят, този, който спечели изборите, да получи плюс 10% или там 15% или няма значение колко, и да има да може да получи правото да управлява държавата. Също както примерно Слави Трифонов спечели изборите преди няколко години. Ако той имаше това право да получи още 10, 15 или 20% или колкото там решим да се дадат на този, който спечели изборите, да получи правото да управлява държавата. Той като получи тези проценти, ще вкара повече депутати, ще може да променя и закони, и други работи, и да може да управлява. А сега какво правим? Печели първия изборите, дава правото на втория да управлява, защото той не може да няма достатъчно мнозинство и не може да управлява. Какви са тия работи? Просто това е толкова загубена работа, че няма докъде. Няма такава държава. Не знам, просто ние сме... Нямам думи. Дайте да поговорим за тия неща, да кажем на управляващите, че така не може и че трябва да се промени системата. Дали ще е президентска, дали ще е мажоритарна, дали ще е, както казвам, гръцката система, на който спечели изборите да вземе плюс 10 или 15 или 20%. Няма значение. Нещата трябва да се променят. Така не може. Цяла Европа ни гледа и ни се смее и казва, вие сте боклуци, вие сте идиоти, как може да не се осъзнавате, че сте такива и че просто нямам думи. Дайте да се осъзнаем и да кажем на управляващите, да покажем и да стачкуваме, ако трябва,
да им покажем, че така не може да продължава. Не може в годината да правим по 5-6 избора, за които те да си получават добавките към партиите, примерно, която спечелила избори или не, тя си взима бакшиша, защото дали е влезла в парламента или не, тя си взима процента от печалбата. Не може така. Не става. Трябва да се променят нещата. Хора, събудете се и ако трябва, стъчкувайте или гласувайте за който трябва. Не гласувайте за това, че сте навити да гласувате или че вашата партия са комунистите или Бойко или Доган или не знам си кой. Гласувайте за хора, които могат да променят вашето бъдеще, които мислите. Просто гласувайте, за да се смени системата, а не примерно за това, че той ви харесва или другия, или третия. Гласувайте, за да сменим тези, които са горе. Гласувайте да сменим тези, които са се налапали и продължават да лапат и не се отказват от това. Моля ви се, нека да променим нещата.